Как се събират на едно място стотици любопитни млади хора, готови да учат, да се развиват, да се занимават с наука, да се грижат за хората и малко по малко да променят света, в който живеят. Сега ще ви покажем. Ето как преминаха дните на отворени врати на Медицинския университет Варна. В началото на така дълго очакваната пролет, на прага на новата кандидат-студентска кампания. Университетът отвори вратите си за всички – кандидат-студенти, учители, ученици, родители. В рамките на два дни всеки, който имаше желание, успя да влезе и да разгледа факултетите по медицина, дентална медицина, фармация и обществено здравеопазване, както и медицинския колеж. И наистина видяха много. Акушерството най-много ме впечатли. Имаше показно как да увием бебе, след като то се ражда и как се прерязва плътната връв, което според мен беше най-интересното, което видях в целия университет. Имам интерес към абсолютно всички неща, свързани с медицината. Медицинска сестра, медицински лаборант. Предполагам, че всяко нещо има на какво да ме научи. Наистина много ме впечатли факултета по дентална медицина. Аз се двоумя все още дали фармация или дентална медицина да уча, но имам чувството, че повече ме впечатли наистина факултета по дентална медицина. Аз се колебая още между медицина и фармация, още не съм решил, искам да разгледам и двете места и тогава да си преценя какво искам да уча. А какво те привлича изобщо в медицинските специалности? Химията и биологията винаги са ми били интересни и просто реших това да уча. Първо бях ориентиран към математика, информатика и реално до началото на 12 класа с това се занимавах. Но един ден просто реших дали ще ми е интересно да се занимавам с математика и казах, не, какво друго мога да се занимавам? Медицина. Беше едно такова спонтанно, не е да съм... да имаме лекар в семейството или някакви такива неща. Предпочитам дентална, но може би хуманна медицина. Ще видим, зависи от резултатите ми. Последно ме, че го реша окончателно. Така, бъдещите медицински и здравни специалисти влязоха в Медицинския университет Варна. Видяха и чуха много интересни и полезни неща. Получиха ценни съвети и пожелания. Сега предизвикателствата предстоят с кандидат-студентската кампания, която ще избере част от тях. Приемът на документи за участие в предварителните изпити по химия и биология за специалностите медицина, дентална медицина и фармация вече стартира, а университетът, той разбира се, очаква. Най-добрите, най-можещите и тези, които искат и могат да следват мечтите си.